по-мощни, така че не може да се каже това забързване на тяхната работа, дали се дължи на MariaDB или на това, че новия сървър, примерно, е с 16 ГБ RAM срещу 4 на стария. Друго, какво мога да кажа, на един клиент наш му сменихме сървъра от MySQL на MariaDB, което беше на Gento, там знам Gento, свалихме го в Portage, не сме се занимавали с някакви компилации и така нататък. И сайтът е доста популярен, френски, няма да кажа кой е, и в момента си работи без проблеми. А преди имаше някакви незнайни проблеми. Мой приятел, примерно, са го сложили в тяхната фирма на development server, уж за тест, след това го забравили и след 2 месеца някой казал, ние от кога работиме на MariaDB, не сме забелязали. Тоест абсолютно нещата са до толкова компатибъл, че няма разлика. И последното много важно за компатибилитето, ако ползвате версия 5.1, 50, ако я имате инсталирано на MariaDB и ползвате само неща, които са били в MySQL, то на 99% кода, през който се минава, е същия като на MySQL. Ако ползвате новите неща, тогава вече минавате през новия community код. Сега тук малко линкове, MySQL всички знаят. MariaDB, това е да си свалим сървъра. Ask Monty е на Monty, Primebase е този ngPBXT, Percona, MySQL Performance Block, който не го пише тук, InnoDB, това е InnoDB плагина. И последното нещо е този файл, не знам как ще го запомните, 2300. Може да си изтеглите този файл, ако го няма на други места. И това е въпроси. Всъщност новите енджини си идват с MariaDB, няма нужда да търпаме нищо по-слабо. Да, новите енджини си идват с MariaDB. Мисля, че трябва, ако го компилирате, може би трябва да кажете с тях. Като енджина Maria, аз не съм намерил откъде мога да го сваля без MariaDB. Може би има със сигурност, защото знам, че го ползват някакви хора, но не съм намерил. От source code? Да, но трябва сам да го извадиш. Да. Значи може и малко яснота да внеса за едно-две неща. Да. Ако може предния слайд, защото там ги има повечето връзки. Първо InnoDB плагина и сайта InnoDB.com. Значи историята е, че от версия 5.1 на MySQL нататък всички енджини могат да се включват и изключват като плагини. Като цяло и InnoDB може и да се компилира. Значи преди това InnoDB се компилираше като част от source code. В един момент го направих така, че InnoDB се компилира като плагин и ако си инсталирате source code на 5.1, ако си го изтеглите от сайта на Oracle, там ще видите, че InnoDB се компилира като плагин. Извинявай, само едно нещо искам да добавя. И в случая на сайта InnoDB.com source code винаги е по-нов от този. Да, там има development версията, която не е в официалната дистрибуция, но InnoDB.com е сайта на автора на InnoDB и също е собственост на Oracle, да не мислите, че е нещо съвсем отделно. Даже собственост на Oracle преди MySQL. А иначе, понеже има доста сериозно объркване с версиите в един момент, човек почва да се чуди кое какво и защо MariaDB 5.2 е съвместима с MySQL 5.5. Тя не е, просто има бакпорт. Така, там историята е следната преди около 2 години някъде се работеше паралелно по MySQL 5.0, 5.1, 5.2, 5.4 и 6.0.
в един момент стигнах да видя, че това е безумие и всичко над 5.1 беше обединено в 5.5, като прескочиха тия междинните версии, за да не става объркване. А Монти запази старата номерация и затова Мария 5.2. Тя е базирана на един код, който е някъде между 5.0 и 5.5, но никога не е пускан като релиз. 6.0 къде изчезна? Има. 6.0 изобщо изчезна като разработка. Дали пак ще го използват като номерация, не знам, но просто това, което беше в 6.0, отиде в 5.5. Моля? Рече партишени по дата нещо, което не честно казвам, за това не съм Аз не съм 100% сигурен, но мисля, че го има. В 6.0 го има. В 5.5 го има. В 5.5 не знам. Ами ще погледнем и сега документацията. Смятате ли, че ще видим обратния ефект, така да се каже, фичър от MariaDB да влязат в MySQL? Затова трябва да питате само Орг. Ами, тук не знае. Значи интересна лекция би била каква е разликата между този Percona сервер и MariaDB. Там разликите са много малки. Но според мен, защото това е лично мое мнение, според мен няма да влязат. Примерно Facebook, всички знаем, че е на MySQL. Те са си го пускали, имали са проблеми, решили са си проблемите. Това не е станало сега, това е станало преди 1-2 години и тези пачове ги няма. Въпреки че всеки един човек може да си вземе MySQL, може да си вземе пачовете, може да си вземе PBXT, може да си вземе ExtraDB-то и да си компилира нещо. Това, което не може обаче след това да направи, е да го изтества на 20-30 различни машини като конфигурации, като операционни системи и да каже да, това работи. Докато Facebook са можели, защото те са доста голяма фирма. Те всъщност поддържат собствен софт на MySQL, може да си го източат от някъде по техните сайтове беше. С някои пачове. Моля? Там, където се отвориха всичките софтуери, там го имаш. Да, с техни си пачове. Другото, което знам, че се прави, Drizzle, това е един форк на MySQL, т.е. те са взели някакъв MySQL преди време, не знам коя версия, и си пишат върху него. 5.1. Да. И не пишете, го преписате за основа. Да. Всъщност се свърши доста значи работа. неща от Drizzle влизат в MariaDB, неща от MariaDB влизат също в Drizzle, но с самия MySQL мисля, че единствено от MySQL се взимат неща за MariaDB. Самия MySQL, понеже в момента е собствено си се разработва от Oracle, там има едно такова положение, че Oracle не казва нищо за бъдещето. Те не казват какво ще има в следващите версии, трябва само да се гадае. Защо го правят, вече те си знаят. MySQL ще измести Relation. Аз не знам, аз ще отида с голям интерес ще отида на тази лекция. Както и на MongoDB, според мен няма да измести. Ако говорите за утрешната лекция за NoSQL, тя ще бъде много интересна. Се надявам, че ще стане. Не, аз това казвам, че ще отида утре. Между другото, при нас курсираше един линк с едни пичове, те, които са на Zynga конкуренцията в Япония. Те са стрипнали на MySQL Query Parser и през NDB го заговарят като NoSQL към същите данни. Което излиза по-бързо, нали, ако искате като NoSQL да ползвате MySQL, може. Да, и ако говорим за NDB клъстър, то е съвсем... Не като NDB клъстър, те просто са ползвали API-то, за да заговарят като NoSQL данните, т.е. те ползват директно заявка към енджините, които са на табличните енджини. И бяха правили такива като скорост неща, които дори това. И как скажеш... Relation на базите данни са много добри, ако знаете как да ги ползват. Те, че ако ти е интересно, може да видиш как става.
Няма как. Само по-напред, как може още. Може? Да. Може да е Примерно по-бързо. аз... Извинете? Казвайте нещо. Не, малко се отплесна дискусията Аз имам- в друга посока. Значи за поддръжка на MySQL имам една хостинг фирма, пак няма да кажа коя е, защото не сме спонсорите. Значи там през ден, когато там първо сме сменили MySQL с MariaDB 5.1.50, никой не разбра. Наистина един клиент ми написа на Skype MariaDB въпросителна и аз му казах да. И това беше единствено. Не беше удивителна. Значи там през няколко дена просто креатвам индекси. Защо? Защото хората се правят някакви таблици с хиляди записи, не милиони, и нямат индекс по някакво чиселце. И се правят фонтейно, сканове и така нататък. Това е нещо, което не се знае. Тоест хората не знаят как да ползват Relational базите данни. Така мисля аз. Сега ако Outlook, примерно на Microsoft, той беше много добър пример на времето за не-relational база данни, а за документна, но доколкото знам, сега в момента отдолу има един аксес с някакви таблици. И че всъщност и те са го наблъскали всичко в база данни. Но това пак е някаква друга тема и там не съм много чак толкова компетентен. Там утре сутринта ще е големия спор. Да. Едно така въпрос, че само след. Дали сте пробвали случайно? Не съм слагал MariaDB, дали може с клиентската програма на MariaDB да се върже ремонт към MySQL сервера и да чисто административно. Той го каза. Клиенската MariaDB какво? Добре, значи съм. А програмата как се казва? И MySQL за управление, просто се знае. Да, разбира се. Да. Може. Пробвал съм. Значи на една от машините, понеже съм си компилирал аз MariaDB-то, ползвам на 5.0 нещо си, това, което е в CentOS стандартното. Те нали са 15 версии назад. И работя всъщност с туловете на 5.0.1 или нещо доста аналитично. Никакъв проблем. Всъщност отговор на този въпрос е в един от слайдовете по-напред, че има пълна съвместимост на протоколите. Клиент-сервер протокола не е променен изобщо. Тъй, че Мене това, което всъщност ме очудва е, че и клиент library са същите. Просто нещата се линкват все едно, че са правени за тях. Да, толкова е правиш, няма да има проблем. Също така и стандартния SQL директ спазва. Да. за сега, докато момчетата от оптимизатора, които работят за Монти в момента, направят да си сложат по-сериозните промени там. Но аз предполагам, че дори да ги сложат, ще се запази стария. Тоест, който знае